мисля, че е заслужена победата и момчетата доста критики претърпяха през този сезон и мисля, че сега имат нужда така повече спокойствие и могат да се радват съвсем спокойно. Толкова сладка, сега няколко часа след двубоя с Миньор. Какво е чувството ни малко по-късно вече? С всяка изминала минута титлата става все по-сладка и по-сладка. Най-съобразителният на вратата Георги Петков. На това парче Георги Петков има право да танцува с дама по избор. Ако искаш, ще изчакаме. Не, давай. Да, песен е по-добре. Специален поздрав за тебе. Радвам се, така че диджея ме поздрави. Важното е да става купони, да отпразнуваме тази титла. Доста време така изстрадахме, но е важно, че така сме се събрали целият отбор тук с ръководството и да празнуваме. Доколко часа ще продължи? Ако трябва и до сутринта, трябва да се запомнят тия работи. Това са хубави моменти. Питах и Даниел Боремиров, ще те питам и тебе. Няколко часа след победа, т.е. равенството с Миньор, как чувстваш вече нещата? За мен това е поредната титла. Радвам се за тия момчета, които така за първи път стават шампиони. И тя е по-специална, мога да кажа, за мен като капитан на този отбор и съм радостен, че работя с всичките тези хора тук. Първа титла с Левски, доколкото се сещам. Да, първа. И ми е много... Смисъл, изпълни ми се голямо желание, така че съм много доволен. Ти как се чувстваш лично? Така, имаше в началото критики към тебе, обаче направи един феноменален сезон този сезон. Как се чувстваш в Левски? Естествено, че съм много доволен, да. В началото имах проблеми, има си трудности, но ето, излезна... Адаптацията най-вече. Да, но след това получи такъв добър сезон за мен, свърши се по най-добрия начин и съм много щастлив. Просто избъдна ми се една голяма мечта. Там ми се сбъдна и другата мечта да играм в Шампионска лига. А кого посвещаваш тази дета? Като правя на моето семейство, които бяха винаги до мен, потребаха ме и разбира се на нашите фенове, които бяха просто великолепни. Нямам думи за тях. Поредна титла, така много се радвам. Така, тази титла бих казал, че ми е най-сладката, защото предишните така водехме 3-4 кръга преди края на шампионата, се знаеше, че Левски ще е шампион. На здраве първо! Добре. Честита титла! А не мога с тебе да не направим? Не. Добре. Радваш ли се поне за титла? Да, не е добре. Аз не говоря добре. Доколко се чувстваш така доволен, че завоя с Левски титлата в България? Аз сега добре, а защо взема шампиона, всички е добре, всички е нормално. И искам влезе в Шампионс лига. Аз така мисля. Имаше много парипети, както отбора, така и с тебе, но сега в крайна сметка всичко завърши добре. Чувстваш ли се удовлетворен от работата си най-вече? Да, има друг отбор, много искам на мене, аз искам става сега в Левски, а защо искам играе Шампионс лига с Левски. Чувстваш се щастлив си? Да.